помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Винаги съм казвал, че всеки матч си отделно. Независимо, че нямаме класиране за финали, трябва да защитаваме себе си като футболисти, като треньори. Това е в общи линии. Възнамерявате ли евентуално какви промени смятате да направите за следващия двубой, ако искате да ги разкриете, разбира се? Ами, след обяд ще гледаме записа последния на Словения с Албания. Това, което от последния матч, смятам, аз лично съм доволен, което показаха. В защита трябва да бъдем по-внимателни. Направихме грешки, не фатални, но се виждаха, че бяха голови ситуации. Имаме на разположение Ангелов, който все пак е по-опитен от двамата крайни защитници. Също имам право да го ползвам. Другият в линия, по отношение, трябва да имаме повече хора в средата, това, което и в отделни моменти показаха на последната среща. Имаме ги нападателите и каквото стане. Предложат, вие бихте ли останал треньор на национал? Въпроси, вие постоянно ги публикувате, вече мисля, на вас ви омръзнаха, на мен два пъти сигурно. Аз те чу. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.